Здравейте, вие сте с Profit TV. Днес ще разговаряме с Виолина Маринова, главен изпълнителен директор на банка ДСК. Здравейте! Здравейте! Госпожо Маринова, какви са очакванията ви за лихвите през 2009 година? Само да се обобщи какви ще бъдат лихвите до края на годината, не може да се каже еднозначно. Това зависи от икономическата среда. Зависи от рейтинга на държавата, т.е. на суверенния риск, защото в момента риска е доста висок и той се включва като компонент в цената на продуктите, които ние предлагаме на нашите клиенти, било то кредитни или депозитни. Трябва да се има в предвид, че лихвения процент по депозите, в който сме упреквани многократно, че е висок, се определя от една страна от цената на ресурса, която ние придобиваме, а то е единствено от почти единствено. Ограничени са достъпите от международните пазари. Тези средства ние си набавяме от вътрешния пазар. В момента лихвените проценти, които ние предлагаме, са според мен достигнали своя праг. Защо го казвам? Защото в последния месец се забелязва нетен отрицателен прираст по депозите, който означава, че нови допълнителни средства за финансиране от страна на клиентите не съществуват и не е необходимо да се предлагат толкова високи лихвени процента, което от своя страна рефлектира върху цената на кредитния продукт, който задължително е определящо и цената на риска. Така че бих казала, дали ще слязат надолу лихвените нива, това не мога да прогнозирам, защото основно зависи от това колко ще нарасне безработицата в страната, колко от стопанските субекти ще функционират с един нарастващ тренд, който аз лично не очаквам до края на годината да се случи, но поне смятам, че няма да има увеличение на лихвените нива. Нашата банка специално, ние кредитираме нашите клиенти в ипотечни кредити, даже намалихме лихвените нива, но трябва да се има в предвид, че и платежеспособното население не е особено много и търсенето на този вид кредити, и не само на този вид, доста е драстично намаля, защото и самите клиенти са предпазливи. От една страна с несигурност при доходите, които получават, от друга страна има очаквания от, примерно за жилищни ипотечни кредити, имат очаквания за спад на цените на недвижимите имоти, което аз лично не очаквам, че ще има много голям спад в цените на недвижимите имоти. И това ги възпира. И друго, което също е важно, че клиентите, които кандидатстват за кредит, също не отговарят на високите изисквания, които ние поставихме, именно заради тези рискове, за които говорих. Какво бихте посъветвали хората, пристъпващи към теглянето на кредит в момента? Аз ще кажа следното. Много добре да премислят целта, за която искат да изтеглят кредита и дали ще бъдат в състояние да го поддържат в условия на криза. Защото те най-добре знаят къде работят, знаят какви доходи получават, знаят на какъв доход ги осигуряват, защото и осигурителният доход в момента се забелязва, че доста започва да посивява икономиката, доста фирми не осигуряват своите работници и служители и това, разбира се, е за нас проблем. Ние не можем да докажем кой е реалният доход, който получава кредитоискателя. Т.е. той трябва да има платежоспособност, за да поддържа своите задължения. Съществува ли конкуренция за привличане на депозити в последните месеци между банките? Конкуренция имало, има и винаги ще има между банките, като във всички стопански субекти, защото знаете, че българската банкова общност е частна 99%. Всичките ние си имаме частни собственици в различните държави. В случая банка ДЦК е собственост на ОТП. Ние не се съобразяваме с стратегията за развитие на останалите банки на българския пазар. Ние се интересуваме от това как изглежда нашата банка, каква е структурата на нашия портфел, било то депозитен, било то кредитен, каква стратегия имаме да развиваме през тази година и така определяме какъв е риска по всеки един продукт и така определяме цените. Това правят всяка една от банката, но аз лично от останалите банки не им знам какъв е техния портфел. Колко, примерно, от депозитните продукти са в разплащателни сметки, колко са в срочни депозити, какви видове има. Много е трудно да се обобщи как те определят своята цена на своя ресурс. Вече е ясно, че България избегна първата вълна на кризата, но какви са ви очакванията от тук нататък за втората половина на годината? Като всеки един човек, аз съм оптимист, но все пак съм и реалист. Бих искала нещата да вървят към по-добро, а не към по-лошо. В момента нямам някаква конкретна информация да кажа как се развива икономиката в страната. Дали сме в дефицит, дали не сме в дефицит,
Какво е положението в бюджета в държавата, защото все още са противоречиви сведенията и анализите, които получаваме. Надявам се, скоро след като стъпи новото правителство, да кажат каква е след един одит на бюджета на страната, за да кажат колко са приходите намаляли спрямо това, което сме планирали, колко са разходите спрямо това, какви са очакванията до края на годината, за да може да се направи една прогноза и да се каже как биха се развивали в България. Защото банките обслужват гражданите и фирмите. Тоест ние сме вследствие от това, което се развива в страната. Как състоянието на ОТП ще се отрази върху дейността на банка ДСК? Няма да се отрази негативно и вначало състоянието на OTP Group като цяло е добро. Не бих казала, че е лошо, защото аз съвсем наскоро през април първо бях на общо събрание на групата като цяло и трябва да ви кажа, че нямаме някакви притеснения. Това, което миналата година, в края на миналата година се афишираше, цената на акциите, която спада, вие много добре знаете, че имаше манипулативни транзакции от един господин, да не споменавам името, който беше санкциониран от Комисията за финансов надзор в Унгария. И се преустанови това нещо. Състоянието на OTP, първо OTP е най-голямата банка в Унгария и е една доста силна структура. Средствата, които бяха предоставени от правителството на OTP, бяха именно за това, защото е голяма структура с много разгъната клонова мрежа, да кредитира малките и средни предприятия, така че да създаде възможност да функционират добре, да не се, да се, така да го кажем, като начин да се преодолява по-лесно кризата. Състоянието на другите дъщерни компании също се е подобрило, включително и в Унгария. Това следиме от качеството на тяхния портфел. Що се касае за България, Българската банка е първо най-добрата им банка след унгарската в OTP, с най-добри показатели и като качество на активност, и като качество на портфела, и като бизнес. Така че от една страна, те не само, че няма да ни вредят, но няма и по никакъв начин да ни влошават състоянието на нашата банка. Тоест, ние няма, казано по-просто, нито ще влагаме пари в OTP, нито ще получаваме пари от OTP, защото все пак те трябва на местно ниво и те имат такива изисквания да не предоставят местни средства към дъщерните си компании, примерно тези, които са от държавата заделени, трябва да бъдат насочени единствено за кредитиране на малки и средния бизнес в страната. Това означава, че ние трябва да се самофинансираме, но мога да кажа, че банка ДСК е с много преддобра ликвидност и даже отговаря и на новите изисквания на наредбите на БНБ с завишена процент, коефициент на ликвидност. Т.е. имаме средства за кредитиране, по-простичко казано. Въпросът е, че трябва да има и стопански субекти и физически лица, които отговарят на изискванията и риска е все пак, винаги има риск. Въпросът е той да е премерен, преценен, така че да можем да финансираме тези наши клиенти. Благодаря ви.